Три нови апдейта вече са налични в нашия уебсайт. Скъпи работодатели, рекламодатели, продуценти и кастинг режисьори, Infilmit е за вас. Работодатели и рекламодатели, обръщам се към вас. Вие сте двигателят и нашата опора за артистите, които да продължават да творят и да дават своите смислени идеи и творчество към нашия свят. Вие търсите специални хора, които да създадат вашето съдържание, които да го монтират, които да го звучат. Когато пуснете обява в Infilmit, ние ще бъдем там да откликнем на среща. Може да си сложите лого, може да обясните каква е вашата фирма и специфично с какво се занимава и да отговаря всеки един артист на вашите изисквания. Артисти, сега вече получавате нотификации на имейла, когато е регистрирана обява във вашата категория. Също така може да поддържате комуникация с работодателя, който е пуснал тази нотификация. Ние пазим вашите контакти и те ще бъдат споделени автоматично към работодател, когато отговорите към съответната обява. И страхотните новини, че артистите имат как да качват снимки с по-високо качество. Така че, пичове, нека се захващаме за работа.